какво става хора, аз съм Ватко Геймър, аз съм фенър в PvP и рестартираха сервера, да. И искам да покана лапета по... Не, аз не съм аз много голям, ама ето това лапе е така и PvP Gamer BG се пиши, ето го нагоре, където съм си писал с него лапе. Ето просто садвам, нали, защото ми копира ника. Просто лапе. И това искам да кажа, да. Го видите сервера, го напсувайте на хубаво това лапе. Като ми копира ника. Не мога да си измисли нов ник, бате, ми копира ника. Какъв смисъл ми копираш и мисли си? Пак с сица, ма нещо друго. Аз нямам нищо против да сица. Не ме интересува с това, ама и PvP Gamer BG, това е копирвач. Да, хора, това беше от мен. Аз бях Ватко Геймър, абонирайте се, халесайте хилипа и до скоро.